Здравейте, хора! И здравейте, хора! Днес ще играя братовчет ми Андрей на Ева Д. Така го наричам мапът. Хора, къде съм? Хора, плей! Хора, пишете ми долу в коментарите. Вие добри ли сте на Ева Д? Мале, беги! Ужас! Дано някой ме спаси. Аз ме спаси. Тя за доста тайно място ме води. Не е тайно. Почти не е вярно. Не е тайно. Бягам! Андрейчо, бегай! Ти къде си? На кое ниво си? На лабиринта с стъклата. Аз съм на едно тука обращало. Нали го знаеш нивото? Аз знам. Аз бягам на някъде. Бягай. По някаква... Аз ревайтвам хора. Ами аз ревайтвам, за да получавам пари. И аз ревайтвам да получавам пари. О, не. Бегай, бе, бегай. Гони ме, ако искаш, ме гони. Тапана. Пам! Взех един, но той умре. Но и аз препаднах. Някой да ме спаси. Няма ли някой да ме спаси? Добре, бягай. Аз бягам с 1,5. Вилята ти кажа, че аз взех някаква много бързина мачка. Ти наистина ли? Да. Моята женичка да ме спаси. Жена ма! Шомъра ма! Аз умрях вече. Не, аз умрях. Препаднах вече. Още не съм спечелил пари. Как бе? Не можеш да... Нищо не мога да си купя от шопа. Аз вече спечелих пари. Аз директно натискам плей и търся място. Но то мене ме спална на прекрасното място. На какво? В един лабиринт. Какво? В някакъв лабиринт. В някакъв лабиринт, само че пак в този мап. Аз се края. Не, в този мап, който играх до сега, само че в един зелен лабиринт. What? Та сложи зелена лампа. Аз също имам зелена лампа. И ти ли е? Да. Аз отивам да ревайтвам. Женката ми! Женката ми! При мен е хи-хи-хи. Хайде да слом. Айгане. Моята женичка ма, вземи ма бе. Те си мислят скина за гачи грозния. Абе, коя ще ме вземе?
Аз умрях. Гачи! Аз съм с моята... Оскар! Не! Видях се къде съм умрял. Баба Женка! Бате моята Женка се спаси! Ама, тя наистина ли ти е жена? Еми тя е мата с колата, не толкова ревайва. Побърках се. Аз ще влеза в един мап. Ще влеза в този, който си ти, защото аз знам един скип, където можеш да влизаш в който мап искаш. Аз смятам да влеза в пустиня. Аз ще влеза в пустиня. Вили, покажи ми къде е моята. Добре, сега. Къде е натисна? Сега ще покажа. Да ми зареди играта. Гледаш ли? Ама аз ти звъня на лаптопа. Звъниш ми? По лаптопа ти звъня. Но тук го няма бутона в този мап, който сега играе на Еваде. Го няма бутона и не мога да ти покажа. Тука? И къде, Вили? Изчакай, че бягам. Ей, там до плей има един бутон, не за шопа, а другия. Там като го натискаш някои мапи си определя и ще влезеш в него. На кой мап си? Ей, той е с голямата кула. С голямата кула? Да, оная. Нали знаеш за коя ти говоря? Оцелях! Бегай! Аз ще играя на друга игра. Добре. Аз стигам на стъкления лабиринт. Вили? Да. Излез от той. Чао, хора! Чао, хора! Това е клипа. Аз ще гомса, това не е края на клипа. Още много ми остава да играя. Ще гомса. Чао, хора!